посолство, секретаря на посолството господин Кирил Суриков, който ще почете заедно с нас нашия празник. Сега давам думата на господин Първанов, главен виновник за това събитие днес. Главният виновник не съм аз. Главният виновник са тия, които си положиха костите тук на тия брадни полета преди 148 години. Като дете, всеки път, когато влизах в Плевен с автобуса от към тая страна, от към Гривица, аз знаех, че града започва от този паметник. Бях свикнал да го виждам и знаех, че Донските казаци, това е началото на Плевен. И последните години, когато минавах, тук винаги е тъмно, нищо не се вижда. До преди няколко дена, тук беше джунгла и сметчите и паметника не се виждаше. И тогава аз се замислих колко от младите хора, колко от децата в Плевен и околните села знаят, че тук има паметник. Защото машините вече се движат с голяма скорост, виждате как преминават транзит. Почти никой не го вижда този паметник. От общината обаче са се сетили, поне са сложили този хубав пилон със знамето. И както виждам, го поддържат редовно. Знамето е в добро състояние, нито е избеляло, нито е скъсано. Надяваме се, че по-нататък града на руската бойна слава и символа на нашата свобода Плевен ще заеме това място на културната карта на България, което имаше преди. Защото цялата околност е изпълнена с паметници, които са занемарени. Пътищата до тях често пъти са недостъпни. Хората вече започват да ги забравят къде са, а ние имаме повод да се гордеем. Всички от нашия регион, и от град Плевен, и от областта, имаме за какво се гордеем, защото нашите предци са изградили тези паметници. Нашите баби и дядовци, нашите бащи и майки, които отделяха от своите пари, от своите заплати, за да може за 100 годишнината от освобождаването на Плевен, града да се превърне в този културен обект, който беше в продължение на десетилетия и който се надявам, че ще бъде пак. Благодарение на техните усилия беше изградена панорамата, тези три големи паметника на трите входа на града и още много други по-мънички и по-незабележими и вече почти забравени паметници. Надявам се, че ние тук, както сме се събрали, като истински възрожденци, ще се погрижим да възродим паметта за нашата свобода, защото ние като нация сме в дълг за тези, които проляха кръвта си, за да ни има нас като държава, за да ни има нас като свободен народ, за да ни има нас като българи. България винаги е била благодарна и нашият народ винаги е бил благодарен. Преди малко, когато говорихме на панорамата, споменахме нещо, което е важно и което се е учило винаги в училище. Надявам се, че няма да бъде изтрито от учебниците. Ние българите се явяваме като, или да кажем, нашата родина България, като духовен родител на това наше огромно, силно и мощно дете Русия. Някога културата и писменността в Русия пристигна благодарение на нашите българи, на нашите просветители от времето на първата българска държава. И в знак на благодарност нашите духовни деца на България, голяма и силна Русия, се отблагодариха, като ни спасиха от този многовековен гнет. Радвам се, че днес има представител на руското посолство при нас и на руската държава. И както имаше в един стар български филм, когато влиза войника и те му казват дядо Иван, и хората казват, къв дядо Иван, вие какво младо хубаво момче. Радвам се, че дядо Иван този път е представен от Кирил Суриков. Много ви благодаря и от лицето на руското посолство, от лицето на руската държава бих искал да благодаря на всички, които се събраха тук и на тези, благодарение на които се установява включително този паметник. И за нас това е наистина важно, защото включително и моите предци, руските казаци, на които е посветен паметник, са загинали на тая земя. И
Честит празник, скъпи братя славяни! Благодаря на господин Кирил Суриков. Признавам, че той е отскоро в България, но много добре говори български, за което му благодарим, защото бяхме се подготвили да превеждаме неговата реч. Сега искам да дам думата на един млад човек, който е председател на нашата структура на Възраждане Плевен, доктор Виктория Мочанова, която с нейния устрем и с нейното желание организира толкова много хора, затова ние тук в момента да се радваме на този красив, обновен паметник. Благодаря ви много. Честит празник на всички. За мен е най-важно да знаем, че честването на този празник не е единичен ден, просто 3 март. Ние, ако искаме да сме свободни, трябва всеки ден да се борим за това. И както едно малко дете, за да може да бъде уважено и пуснато от своите родители да лети волно напред в небето като свободна птичка, то трябва да докаже, че е достойно за това нещо и че може да се бори и да заслужава свободата си, както и да взима самостоятелно решение. По същия начин нашия народ 148 години по-късно трябва да покаже, че заслужава свободата си, че не го е страх да се бори за нея и че няма да прекланя глава с идеята, че може би ще ни помилват. До сега виждаме, че 30 години никой не се смилява на България. Единственото, което правят е да изземат всичко, което имаме. Но не могат да ни вземат вярата, не могат да ни вземат българщината, не могат да ни вземат любовта към родината и към рода. Така че ние сме по-силни от всичко. Независимо от геополитическата обстановка, независимо от всичко, което се случва по света, ние живеем и сме българи повече от 1300 години. Така че ще продължаваме да бъдем българи. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря. Виждам между нас един общински съветник от община Плевен, господин Тихомир Тодоров, и искам да му дам думата. Защото съм убеден, че большинството от тук сме гласували за него. Абсолютно убеден съм в това нещо. На всички, които са се събрали днес, да уважите първо празника 3 март, който е национален празник, и още повече възстановите поставения така паметник, известен в Плевен, като Донете, защото тук аз минавал съм, виждал съм в това състояние, никой не е обръщал внимание паметника и самите паметници в Плевен, които са свързвани с освобождението на Плевен, в голямата си част не им се обръща достатъчно внимание. Няма поддръжка. Виждали сте всички паметници, които